Тук сме на 4 of July, националния ни празник. Ще хващаме шарание. Тук е подготовката за риболова. Яка подготовка. Ето сега ще се хвърля. Айде бе! Айде бе! Това са сериозни рибари всичките. Вижте, така ми. Як риболов. Всичко, дето ще го хванем, ще го пускаме обратно. Още нищо не сме хванали. Опънахме тук сенник. Идвам да помагам. И да, перфектно. Викам и така малко да му покажа. Ще вадим първия шаран за деня. Сега ще се отпуши и ще го скъсаме. Аз видях качамака ти. Аз го виждам, но чакам видно. Той вари като куршум това. Той е малък пък направо. Обаче севте. Важното е севтето първо и след това вече всичко. Няма да има проблем. Много ще да го нетваме. Аз нещо се цапам. Не, ще го нетвам. Не това е го, защото тия камъни ще скъсаш това кората. Айде бе си. Айде бе, Весо. Дай го ето на крилата. Ето го отстрем да е далеч. Питайте тия черните дали ще го искат, а някой... Айде, да. Остай го си. Тук добре ли? Добре. И кръв му познава. Много добър ран направи. Пускаме го. Това пада. Вей, това за какво така пада? Така. Дъркаш ми се на корда, това да седна. Ето я. Дърпай ga! Ето я. Ще ga изкаря! Хваната е за кората. Внимай да ни чупиш. Това не е най-големия улов за деня. Няма! Къде вариш? Не де я убива, ще наглобят, нямаме лайсенс за чайки. Това е езерото. Стойки. Това ни е на вехчето с храни, така ми.